Здравейте, приятели! Аз съм геймърът. Ние ще играем на тази игра. Забравих името, извинявайте. Дайте по един лайк за канала, абонирайте се, моля ви, и пишете в коментарите още какви игри да играем. Да, ето ми ги всичките скинови. Пишете от коментарите от 1 до 10 колкото ми давате. Да, и нека да пуснем играта и да видим кое ще се падне. Здраво, ви спечеля. Допреди малко снимах едно видео, ама то не стана и не го качих, зато и в момента той ще го кача. Да. И да. Така. Абе, приятели, също така якото е. Ще такова, приятели. Абонирайте се за канала. Дайте по един лайк, също както казах преди малко. И да. Не знам той дали ще го спечеля, хора. Ако не го спечеля, моля ви, не се сърдете. Аз съм малко нуб, тъй че извинявайте. Аз съм като не геймър. Който познава не геймър, да пише в коментарите. То кой да не го познава този човек не геймър? Той си не геймър. Той не знаеше дори какво са у нея кокали, приятели. Така, приятели, аз първото ми видео там с тинтите беше, ама ще го изтрия, защото нещо не се чуваше в видеото. И да. И надявам се това да се чува, защото ако не се чува, просто не знам, да не съм сложил такова заглушение, или да съм си намалил звука, или сега нарочно си намалих звука, нищо. Сега нарочно съм си намалил звука, за да ме чувате, защото допреди малко снимах пак видео на тази игра, спечелих една купа, но нещо много тихо се чуваше и сега отидех от другата стая и затова искам пак да ме чувате. И да, това беше от мен, приятели. Абонирайте се за канала, дайте по един лайк за видеото, пишете в коментарите още какви игри да играем. Аз обещавам, ще ги изпълня. Пишете ми още какви видеа да правим. И да, това беше от мен. И чао!